така екстравагантно може би звучи, желаем да съди родителите си. А защо записваш непрекъснато? Защото това е моя начин, моя начин да си изживее в момента живот. За моя живот ти говориш в момента. Ти не говориш за себе си, ти говориш за моя живот. И аз се вземи в ръце. Като имаш да копаш, вземи да копаш в изкуството. И вземи направи нещо, което има смисъл. И което е солидно. И което има вечност. Теоретично е ясно, че двамата са работили към държавна сигурност. Или поне са вербувани за държавна сигурност. Mon enfance communiste enchantée. Не се роли там. Mon parents jamais m'ont parlé de police secrète, jamais. Hein? C'est flippant, enfin, je... C'est la Stasi bulgare, quand même. J'entends pas, en fait. J'entends rien. Réseau. Secret. Agent secret. Tout le fantasme qu'on peut avoir de ça, et qui là, en fait, est réel, quoi. Олигарх. Ти смяташ ли, че това ще бъде добре да се направи на филм? Не знам. А ако искам да отворя досието на майка ми и на баща ми, трябва ли да имам тяхното разрешение? Има тук един човек, който ги решава тия неща вместо вас. Това е дъщеря ви. Това решение ще бъде много съдбоносно, защото това цял живот, че обвинява себе си. Сега вече с нищо не записваш, нали?